Почваме сега. Малко къстичко, но... Ето, че сме вътре. Пистолетчето имаме ли? Nope, имаме само молотовки. Мали, мали, трябва да стигна догоре. Трябва да стигна догоре. Нон-стоп ли е? Леле, леле, пак. Трябва калек на ваната горе. Ваната пък аз, вана. Мистер Монстър е! Дай малко буз, бе, брат, ти иска по точно толкова бърз. То бъгва, бе! Не! Плеер лефт. Мали, как може да ме смачка? Добре, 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 почистих нагоре. Само дано не ми спадне нещо на главата. Само дано не ми падне точно в последния момент. Добре, добре. Жив съм! Горе съм! И сега. Тук има ванчета. Трябва да взема един от този, от тези ванчета. О, чай, аз ги подминах така. И да отидем да отбележим точица. Както гледам, за сега сме равни. Давайте, пичове! Давайте! Калекнах ван. Мале са, и гледате го филма като някакъв ретард. Блъсни ме. Къде да те блъсна, бе? А така! Ние правим тука трикчетата. О, да, калекнах го. Трябва да се самоубием, за да може да отидем да вземем друг ван. Мерси! Мерси, Даванка, много ми помогна. Пише, че играеш The Forest. А, не, бъгнал ти е. Оле! Пак този път! Пак този път! Уу, не, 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 не! За колко малко! Фак, фак, фак! Не! И, добре, някакво го минах! Това надо ще лети! Не! Не! Не мога да потегля! Ох! Не! Наляво надясно не мога! Някой е, някой е тука пукнал, какво да направя? Чакайте да не ми се отплесне върху главата. Защо пак това заглавя ми, брат? Защото няма време да го сменя. О, мотора на бра! А така, така, от тази там страна, само от тази там страна. Газ, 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 газ. А така, бро, точно още две точки ни остават. Точно за мен и за тебе. Не, ай, как се хвърли тъпо. Така, бързо, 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 бързо. Ха-ха-ха-ха-ха, yes, bitch. Аз ще потегля обаче. Ти няма. А, добре, защо си спрял точно тук, бе, бро? Уху! Айде! Няма да те газя. Айде, крадец. Помагам ти и аз калеквам последната точка и GG. Оу! Раунд Уинър! Оу, да! Сложени тука, не случайно са сложени тука, мерси. Е, съжалявам за преди да има... Така, газ, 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 газ. Ние преди ги изтрепахме и... Оле, сега в началото сигурно ще бъде мазало! Но аз трябва да бъда готов за всичко. Оле, не и за това. Не и за това, ще ме смажат. Ще ме смажат! Топки! Живот! Не! Тир! И точно върху мен! Фак, фак! Отидох, отидох на кино, отидох на кино. Смачкаме. Добре. Трябва да набера. Нямам скорост. Нещо гръмна! Ох! Мале, мина ми точно на косъм. Удари ме нещо. Фак. Набирам. Набирам. От това се движиме! Мислях, че е спрял. Смъртта идва точно срещу мен! Не! Не! Мале, накосам, накосам, накосам! Не искам, не мога да мръдна! Ох, мръднах! Пичове, това е много, много напечено! Друг не се е качил май! А не, качили са се добре. Щом взимат са се качили, оле. Чайте точно накрая да не ме смачка. Уу, накосам ми падна. А така!
Мале, мале, мале. Е, това е мега яко. Shadowless е тая игра. Да, ще направим дед матч. Качваме се и let's go! Пали, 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 пали. Тия нашите къде се губят, бе? Бум. Кой е тука да го убия? Крадец! Чете, ние сме от другата страна. Окей, калекнах го. Ранк ъп! Мога ли да се съм убия по-бързо? Не ми дава. Фак. Някой да ме сгази. Ще трябва... Така, мини през мен. Мерси, мерси. А, така. Лорда Волка! По-бързо. Къде е това? Две точки сме отбелязали само. Пичове, стягайте се! Е, сега като набира нагоре, няма спирачка. Леле! И веднага ще тяха да ме спрат. Ога, бе, какво стана преди? Бяха по-малко май! Преди май имаше по-малко тирчета, сега какво стана? Добре, този път го взех доста по-бързо това. Преди се много забавих, защото ме оцели. Но бяха твърде много, нямаше как да не ги оцеля. По-скоро те мен да оцелят. Така. О, добре. Сега го направих за секунди горе-долу. И сега накрая нещо слезе и ме смачка. О, добре. Горе съм. Уху, това беше бързичко. Василий, здрасти. Фъни, хало! Здрасти, бро. Лов за теб. О, я. Не, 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 не! За пореден път. Бабай! Взех му го пред очите, да! Айде! То не че той няма да си вземе друго, де, но все пак. Така, монстъра за мод. Да подобрим света. Ще видим. Така. Гази ме! Гази ме! Е, не ме сгази като хората. Защо не ме сгази като хората? Чеса, няма да те убивам. Уби ме. Уби ме. Уби ме! Спайхият така, уби ме. Ох, ти спък. Толкова си добър, че дори не мога да ме убиеш. Ох, горя. Фада. Отивам фада. Сгази ме! Браво, монстъре. Кога ще играеш CSGO? Ами не знам, аз бавам път, трябва да го правя компа, че както казах има проблем на компа. О, още една точица. То май даже няма да стигна и да се кача догоре. Здрасти, брат. Но все пак да тръгнем. Леле! Леле, леле, не, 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 порето, не, порето. Добре, спасих се. Не, не, спасих се на друг път, не мога да потегля. Ау! Ами бях до тука. Сега дори не мога да съм убия, но ние май спечелихме. Какво стара? Йес! Матч уинър или раунд уинър? Ами няма да е зле да покаже. Матч уинър. О, да!